Здравейте, вълци, и аз съм Джина, а това би трябвало да епизод 3 от поредицата на канал Deliverance. Продължаваме там, откъдето бяхме стигнали при тяхната силна нива Ламба. Същия, играта същата, продължаваме там, откъдето, както казах по-рано, сме стигнали. Въпросът е, ще ги джуваме или не бъде ги джовим. Или джовим, не бъде ги джовим. Ги джовим е много ясно. Защото има някаква манджа. Ударяме малко манджа. Изглежда. Да се признава честно, аз не бих чувал някакви типове да взимам яденето. И после съответно да го ядам, да го подавам, мога. От кой знае с какво е заразено. Но в играта си игра. Даже като се замисля, даже не бих го събрал и да го дава. Радно пия точно мъчове. Парички. Това не. И стига толкова. Долу стана нищо да бъде. Това не стига. Сега тук да разгледаме. Мисля, че тук няма никаква една къща, която да можем да влезем. Всичко. Ето сега, по-скоро ме интересуват имате някакви прошло. Или няма. А в играта обаче трябва да ще свърши работа. Ще я хапнем. Ще я сготвиме. Там мисля, че няма много смисъл да хода. И тук с повече тук нищо не мога да се намери, кое знае какво. Ще трябва да е така за авария след толкова година там, защото ние ако тръгваме да изпорваме на някъде, където ни е работа, можем да си изпорваме цялата игра. А идеята не е това. Конче, мога ли си го викара? Не, нали? Да. Така е. Slash strong sword strike weapon. Stop faster. Quicker weapon strike. Wrong opponent. С скил се дефендариме. Добре. Да, въпросът е... What's up? Shit yourself? Добре. Просто проверявам, нали? Ми е настроен контрола на мишката, така че да мога да се дефендара всъщност. Аре, пътувай. Имаме мърс скил, може да остане да живее и евентуално да умре. Ние сме благородни, ще го убиваме. Не се мъчи се пак. Това е някакви глупости от него.
Али ние се претоварихме. Не мога да тичиш докато си претоварен. Сколко си претоварен, с баяста си претоварен, карай, върви. Тая ялка ще имаш хикс на нея. То си турби хикса на тая ялка. Да, тук мога. Няма време да се губя да направим. Прешни с 20% ясно, защото тази ялка е първа, няма смисъл от нея. Трябва да хапнем малко лялов тук. Али не са на тройка с лиялов. Добре, не сте се паща провели. И тук се червеното мога ги тропва. Неща. Всичките. Това означава, че дрежката му е чупена. Аз дрехите не ще да ги махам, защото ми се ще да използвам за... пробвам. После да направя някакъв друг кинт. Ето, каскам добре. Такива някакви ненужни неща. Тук всичките ги поджобихме обаче. Но въпрос трябва да бъде зададен. Джобени ли сте всички дами и господа? Джобени сте, да. Сега на къде трябва да тръгнем? Надясно? Това? Това надясно. Там ако не знам, че не може да се стикаме кончо. Тук, но явно това се смята така, че да може да ги знае. Сигурно ще ни падат още хора. Ще вземе... Може също да вземе и сухата храна, защото тя по-бавно се разваля. Да, ще попия да се червената почва. Варгаме много. Добре, ние храна също си имаме да се няма нужда да събираме ядането на тези хореца. Грошовете обаче вече съвсем друга работа. О, правда. Айде, пак сме това. Ама сега ще вкърнем едни тук развалените. Повече хикс. И още малко. Това всичко хикса. Убияме. Още. Хикса. Ще капнем пиленцепата. Тоест. Бата, пиленците. Опа, то с... Тя не мога да няма такива тимата. Цяла каруца са искали да се берат. Еми... Гледай какво е. Не се това. Hey! То можем да гоним.
Можем, бе. Чакай, маняк. За първи път го това. Чисто го стигнали. Ах. Ето. Mercy! I yelled. Please don't kill me. Говорим с него. Можем да го обезоръжим, можем да го накараме да ни плати, можем да го продължим боя или да го пуснем без да му правим нищо. Надявам се да съм оцелил, защото тук за минутване на микрофона. Това май няма оръжие, ще го накараме да ни плати, защото да гине. Така, да съм бандит. Дошла на моя територия, тук да събирам моите проклон. Его е сам. Така. Айде, това е пътя пак. Тук мога да дойда. Аз съм 100% сигурен, че ще изтърбах на някакви неща, дали тази дума идва. Това е къде оттам започнаха да го гониме. Така, шрайна, добре. Един грош ще взема. Такова бинтове взема. Лук не взимаме. Ябълки и тяп не взема. Hey, who's there? What's that? Well now, look what's come flying out from under some rock. Дали те може да се граничкаме така? И сме нопи. То не мога да вземе парите, но ще му вземе оръжието. Та няма. Това са моите селени вапа. Не ми ги питате. И хора само аз ще ги джола, което ще ги джоли, защото те не има да имат нищо против. И поне не би трябвало да имат нещо против, да ми помогна да оцелява. Така... Просто тук, къде беше по... Мисля, че е от тук. Тоест трябва да тръгна на... Ясно. Нали до там, тук е този малкият път, с който аз съм сигурен дали можем да минем. Идем една водичка, тя ще не дявам гърлото. Анти. Оп, тук някъде.
Видял. И тя го. Не си бяхме взели това, не? Ще използваме стрелите. Тук има една много явно най-лонка стесня. Много корати. Стрелите, които има най-много, ще по-добре да хачим тези, които са най-ефтините и най-тъпите. Особено при положение, че не сме стреляли много време. Само трябва да пуснем лови. Да, това е. Там номера беше да свикнем на лъка. Нека си. То. Дай го. Това е цвете, не е това, което търся. Бай. Аз не го виждам. Къде падна това? Ето е, не знам место. Къде да търся. И тук май виждам още едно пендиче. Това, че излъчите да тъпите стрели, така че вадим мечи и тър. Тя е ръч. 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 Плес. И ръч. Плес. Къде си отиш ти, бе, ръка? Айде, тенея. Така, почнем да взимаме. Фитовете взимаме. Ще взема всичко без чупените дрехи тук. Знам се претовари, но нищо. И ето ни обратно, откъде започваме. За това ли става дума? Или за този? Но ще ти ги взимам. Дайте. Кончо, микрокончо, е загинал. И да, добре. Аз знам също ще е резултата, да, но... In the end, you were a hero. You didn't run away. You didn't abandon me like me. Кой трябва да е това? Това то, където се биха с тези море. Ами... Айде, това е това също, в който ни обучаваш. Това. Няма отиваме да видим какво става с този длъжника ни. Където му оставихме чупити и повече. И пироните. Това трябва да е неговата кръща. По-скоро това. Малко ми е трудно в момента да се ориентирам. По-скоро това е неговата кръща. Това май не е изолюк сме.
Спира дали има нещо за спиране, честно. Спира, не съм много сигурен. И как гледам по-скоро не. А от друга страна, мен леки тръпки ме побиват. От това унищожено село. Минаме да видим... Нашата приятелка. It wasn't supposed to be you, the ocean. I'll find them. I swear it. Just wait a moment. I'll take care of my parents, and then I'll come back for you. I won't leave you like this. Take this as a keepsake to remember you by, my dearest. Трябва да се вера на работата, шнапсовете са ми важни. Стигаме при този чучава, където се препахва с него. Вижте, неговата къща не е нещо пострадава. Те се казвам, даже изглежда, че грам не е пострадава. Добре, тук е заварението, окей. Не е съвсем добре пострадава, но нищо няма коментар. За тези индивиди по-точно. Товарах се, защото това няма да трае много дълго време. Претоварването. Малко ще разбера какво имам предвид. Идеална работа. Обаче поне се изява, ако не е било. Why did you do it to me, Father? Why? Why did you leave me? Почти съм сигурен, че го трепаха, и той не искаше да го умира, но карай. Forgive me for everything. Next time I won't run. Да. I'll never run away again. Не те обещава нещо, което може да изпълниш. I remember his face. I'll find him. But first, I have to find the shovel and take care of you. I remember you told me you wanted to lie beside Mother. Here. Under the linden tree. At least I can do that much for you. Да. Тук е леко куче да лае, само да отидем там и да става. По-скоро от другата страна. Тук е моя мина горе. Да.
away, you mutt! Get away, you beast! What's going on? Bishak, what in God's name are you doing? What do you think I'm doing? Digging turnips? The beast just went for me. Isn't that the butcher's? But isn't that body the butcher's? Yeah, that's him. What's that got to do with anything? Нека ние да го правим абсолютно също, което той. Така че ще кажа, че защитава господаря. I'd say the poor creature is standing guard over his master. You weren't trying to get to him, were you? What do you care what I'm doing here? What are you doing? Аз първи искам погледам, ще кажа първо аз. I asked what you're doing here. How about you give me an answer? If I want to confess, I'll go to the priest. Go away and leave me in peace. Какво се случи в Стареса? You know what happened to Teresa from the men? When I fled, the Cuman prisoners. They meant to violate her, and God knows what else. No, I don't know. What do I care? They probably raped her and killed her like all the others. Her misfortune. Right now I've got to take care of myself. Oh, motherfucker, you're a soul. Как се излъкна? Скриена, каза се. How do you think? I ran. Като мен. Окей. Дай ми тази лопата. You lend me that spade. I have to dig a grave, and I can't find another. What's it worth to you? I see you have a fine sword. I'll gladly trade you my spade for that. How did you come by it anyway? Това за Робърт. My father forged it for Sir Radzig. Радзик. It's my duty to deliver it to him. It's not for sale. Go right ahead and dig that grave with your sword. See how that goes. And where will you dig it anyway? Here? You're not going to lay your parents in unhallowed ground, are you? Вие сте си You know, Парче you're an лайно. unbelievable piece of shit. Значи, сипи отгладните врата, Много видимо. Fucker! Yeah! Това пък буквата. И целата крилата някакви покуци врача. That's right! Turn tail and run, you bastard! Не мога да спринтира, не че да стига да прибия. Тъпаяк. Easy there, boy. You know me. Това става долу. Уич. Това е хуй продукт, ще го взема. А къде отиде лопат? Не мога ли си го вземем с нас? Бъчи. Тяжко дълго. Дълго да е дълго. Никой. Пиши за господаря си. Сега трябва да отидем отгоре или да ще чакай? Видимо дали нашата къща е... Окей, можем да влезем и да си поставим някакви неща в жертва там.
е много интересно. Защото поможеш, ще съм много доволен. Те ще може да се вземе от къщата си. Наш си. Изглежда, че не. Мога да си влезем в нас. Мога да си влезем в нас. И мога да си дойда в чужето. Супер. Много удобно. Така всички тия... Сега... Нещо мога да махнем. В момента... Ще го махнем, доколкото... Имам шлема, така сме го екипирали тия пушки. Махнем всичко не е екипирано. Няма значение с колко в момента сме екипирани. Чак толкова. Просто да освободим няколко места. Разлика от там червени манчи сега ще ги свърлиме. Това ще го вземам. Пей се, пей се. Брава, моля да взема. Не. Добре, и сега те трябва да тук, не? Там ги. Ето го мудва. Спомня се, че имахме почива, но не успя да се спомня дали това е муд или голема глава има и по-малко тяло. Това е немски топ, може. Търси си компания или приятелче? Дай му саламче. Let's get to it. Виждаш, защото бие в две посоки на Хикс. Damn it all. Добре, долу. Добре, долу. How am I going to do this? Do you need some help? Is that him? Yes. Can't you see the sword? Who are you? What do you want? Zbyszek? Who do you think we are? Franciscan brothers? We're here to rob you of everything you've got. Especially that fine blade that's of no use to a peasant like you anyway. Banish the thought. It is my father's sword. You mean him? I don't think he's going to be needing it anymore. Listen here, boy. You hand over that sword, I might just let you go. If not, you're in for a family reunion you really don't want. Leave me alone. Kill him, Runt! Това нещастите ми е прецакал. Това е... Какво се прави? As you like.
Докука, ще докука, живе. Сега проблема, че тук този пич не може да го повини. И така е направена играта. Колкото и се опитва да го бием, това си много ляп. Се вижда хора, които бъдат играта, да правят и тук са някакви опи на макс развити с и така нататък. И прибиват този печален, поне се опитват. Колкото и го биеш, защото ти не мога да го биеш. Това печален безкрайна кръв. И рано трябва да го ставиш или да те победи, или не знам. Ще се скриптирано си. Така че няма смисъл да трайхардвам прекалено много. This is nice work. The chief is going to like it. It's new, isn't it? And now, for the maiden bloodletting. Surely your father never would have imagined it would be your blood. I believe there's a word for such moments. The old man would certainly know. But I'm just a common killer. Did you help make it? No doubt you did. Such miserable luck. To die by the sword you helped forge. Hey, gun fuckers! Тереза. Ние подобрахме, сега тя не вършва силата. Имаш някой друг приятел, а? Но за жалост се разделихме с нашия прекрасен меч. Как се вика, ние почваме играта, но в третия епизод. Ой, кай. Третия епизод почваме първа играта, то някъде в средата на третия епизод приема. Ето толкова и поста. Браво, браво. Ето го, Лючо там се вътре покрай кончетата. Ей. Аз не съм запознат дали има някакви готини модове за тази игра. Може би ако има някакви интересни модове, мога да сваля някакви друг. Ще трябва да разгледам, сега се гледам колкото си, да има някакви начин да стане още по-як. Тази игра да се замисли, че още едно малко минус, че такова малко незначително, че играта до време не се чувства малко празна. Примерно ако има мод, където има повече хора, които се движат измежду градовете, нали? Пътищата ще е много по-приятно. Може и да има нещо, трябва да погледам. Аз когато играх нямаше DLC-та, нямаше много някакви пачове и апдейти тази игра. Сега към момента игра с последния на апдейт всички DLC-та. Да може и този проблем, където ти казах, че се чувства
по-празна играта, тук сега да го няма. Това е точно проблем. Но малко къде трябва да ще. Ние пристигнахме Артатай. Вие с малко, как се казва, този градай. Сега ние сме в сън. В сън, ние сме в скилец. Много съм зле с имената. Ей, пишете. Mikor kedvem lenne valakiből kivenni a lelket. Моля си, пием с тия ли? Аз не знаех. Ezért igényélek. Кой се опитва да пие идеи в съня си? Които може да ми срисват задника. И това е нормално, аз нямам абсолютно никакви оръжия. Да, мога ли избягам така? Дали съм? Що да е мога? Разгарай се! Да имам ръстъпни. Do you need some help? Окей. Ако умре, всичко продължава да прави в съня. Това има знак. Виж, че трябва да стигнем от една точка до втора точка, за да се случи след тези събития, но явно може и да отиваме и да нападнем тия и те да си задниците и пак почва нещо. Henry! There's work to be done. Ей, Мери! И сега тук дългите луди в тази игра, нали? Това пром да късна 10 стъпки или няма зарежда по-бързо. Ще може и да не е на 10 стъпки, със сигурно късна свърда. Трябва да проверя. Лодиш ли? Аре, бе, бат. Бавна работа. Wake up, Виж. Henry. А, It's past sunrise. Henry, can you hear me? Get up, Henry. Wake up. Блуис. Day. Henry, can you hear me? Да, нещо, какъв е филм? Тук е дават мръсна. I thought you'd never Първоначално е wake. даваха мръсна, после чиста. Were you having a Сега пак nightmare? мръсна. Teresa? Цели мири, бе, You still have a fever. лицето ти такова стояние, че Uncle става won't си be надолу. pleased. Стара We'll е. have to stay in bed. Не, време ни е стана. Where am I? In Skalitz? Nope. We're at my uncle's mill in Ratay. I didn't know where else to go. What happened? You don't remember anything? I suppose that's not surprising. I found you in Skalitz after those bandits attacked you. I thought they'd done for you, but you were still breathing. Why in heaven's name did you go back there? It was madness. They slaughtered everyone who didn't run. My parents, I wanted to bury them. I had to... Don't worry. I took care of it. Thank you. Any good Christian would have done the same. Now sleep. You need your strength back. Няколко дена по-късно. You're awake. Да, още не си ми от Morning. It's near midnight. You've slept all day. Oh. Oh, I feel like a horse fell on me. The beating you took was worse. But at least the fever's broken. Как ме намери? How did you manage to save me? You were lucky. I was in Skalitz and I saw Zbyszek and his thugs. I tried to distract them, but it would have been no use if those soldiers from Tamburg hadn't arrived. They were searching for you and scattered the bandits.
правиш в What Скалец? in the world were you doing in Skalitz? Waiting to die. What? They killed my brothers, my family, my friends. They're all dead. All of them. Everyone I ever loved. They killed one of my brothers in the mines. After that, what did I have to live for? Don't say that. There's always hope. No, there isn't. But it doesn't matter. I'm a different person now. Те са ме търсили. Searching for me? Yes. Lord Divish sent them, led by Captain Robard. So tell me, why is a lord of such high standing interested in a blacksmith? Sir Divish promised Sir Radzig he'd look after me. But as for why they should care, I've no idea. Oh, I'm exhausted. I'm not surprised. I'll bring you water and something to eat. In the meantime, rest. You're still very weak. Даже по-късно. Още по-късно. Good morning to you. How's the invalid today? Ugh, haven't felt as good as this since they lashed me to the wheel and quartered me on the town square. Got your sense of humor back. You must be better. А трябва да си избиеш лицето поне веднъж, бе. I had a job persuading him to let me bring you here. Айде, If лицето you'd му lain кажа, around че... much longer, he really would have dumped you on the town square. You can stay until you find somewhere else to live, but my uncle will want payment for taking you in and caring for you. Да кажем, че тук полицията по-скоро са някакви жулвени рани и така нататък. Не се е минало чак толкова дълго време, че да израснах напълно. Напълно тук по шията, където са тия калните петна ги махна играта. Къде съм? And this is your uncle's house? We're in Ratay Mill. My uncle's miller Peshek. He took me in, and I Малък, talked him into че taking мъсници care of ли you е? Какво too. е? Тежа се I've been прекалено lying here long достатъчно. enough. Трябва да стана. Uncle will be pleased he's one mouth less to feed. But are you truly well enough? Well enough to do what has to be done. Where can I find Sir Radzig? He's in the lower castle in Perkstein. He's a guest of Sir Hanish of Leipa. But someone like you can't just walk up bold as you please and demand an audience. I know Sir Radzig, and I didn't bring him his sword as I was supposed to. I must see him. If you insist. But you need to speak to my uncle first. You've been in your sickbed for over a fortnight while he paid the apothecary to tend to you, and for medicine. That's a good deal of a coin you owe him. I've been lying here 2 weeks. My God. Better a fortnight in bed than an eternity in the grave. If it weren't for my uncle, you wouldn't be here at all. Жити живота си. I owe you both my life, and I'll repay my debt. You have my word. All right. But before you go to town, you should eat something. You're still weak. There's food on the table for you. Чудесно. Така. Тук това вече ни е новото дом. Мога да идваме тук. Тук спиваме. Тук не сеяме. Сплатно. Гледам, че сме голи и боси. Явно всичко ми е прибрано в чужето. Това е нещо, което аз така бях да правя, че се случва. Нямаме меч. Някакви неща не мисля. Брадите, примерно, няма. Значи, може би преди този сегмент да трябва да проверяме някакви неща в чужето. Нищо, почваме с щит. Лък. Някакви стрели. Пръста на назад можем да си го екипираме, сега ще пробваме. Разни дрехи. Но това няма, не трябва, пък няма да трябва, ще продадем. Ами сме хубави въжесени дрехите. Отива това нося. Да, просто не може да се спомня.
Храна нямаме. Имаме оръжие, обаче нямаме. Обаче такива някакви клепчета. Ще си гледаме клепчета си. Мутаме с нас. Не може да се подхранваме от време на време. Са, мога да вземем тази коса. Добре, айде излезем да видим Treasure of the Past. Това какво са тия си които са активирани? Treasure of the Past, Legend тази които да бъдат Stashes. Да. Добре. From the Ashes. From the Ashes, с това ти си знам, това е за... Мога да се строим ако направи някакви работи. Търнамента го знам. Ето, Bastards. Така ще направим принципно, после си прегледам. Сега, искам да ходя да говоря с господин... A word with you, young fellow. В принцип е малко задник, ама може да му се съдим след като не е спасил живота. Включваме диалога, отиваме, това е... Бацка, това е си видим лицето. Моите момче, той става готин. Жалост не мога, карахме. Благодаря, че се погрижил за My мен. name's Henry. Thank you for taking care of me here. My name's Peshek, and I'm the miller here. You've already met my niece, Teresa. She took care of you for 2 whole weeks while you were in limbo. And talking of you being at death's door, while you were lying here, you worked up quite a bill with the bloodletter. Okay. Who came now and again to keep you alive with his potions. That quack doesn't come cheap. I paid him what I could, but I still, that is, you still owe him. I see. Well, it's better to be in debt than to lie dead in a ditch. What do I owe? I'm not afraid of hard work. You won't pay for that shoveling manure. I might have a better job for you. And it's not something any fool can do. If you prove to me you're a clever lad, I might trust you with something you could really make money from. What do you say? Какво е имаш нужда да направя? Не мога ли просто да Look, couldn't I just pay you instead? I'd say you're a fucking ungrateful pup. But if you think you got money to throw around, so be it. You'll pay me the costs and for a whole fortnight of my valuable time. 50 кинта. Мога да се направя, но I don't have that much. кинти. Then come back when you have. Debts must be paid, or you can still wipe the slate by doing that little job for me. Да, Tell me about it. Това е A trifle. квестията, която не Just съм take something from someone and bring it to someone else. And not get caught while you're doing it. That sounds straightforward enough. Except for not get caught. Why would anyone want to catch me? Oh, don't worry. It's just a job like any other. Only this one requires, let's say, the right moral disposition. Do corpses bother you? No honourable man should touch them. That's the executioner's job. Did you expect I'd give you a hoe and send you out to the fields? You can dig all right, but somewhere else. I want to know whether you're going to hide behind some stupid fucking scruples, or if you might be useful for more unconventional work. Сега разбирате, може би, защо първи път да съм правил. I was prepared for just about anything, but that's a bit much. But go on. Tell me more. Listen, it's about this ring my mate Wojciech, the Kohelnitz miller, had his eye on. Trouble is, they buried the ring by the gibbet along with the villain they hung while he was wearing it. Ще трябва да разкопаваме You гроба. want me to dig up a corpse, take a ring from it, and give it to your friend in Kohelnitz? Is nothing Което е sacred? грешно по Money много first, morals later. That fellow is dead. He won't miss it. Whatever bleeding heart came up with the idea that it's disrespectful to disturb a corpse never read the Bible. It's still a human body, only it's missing a soul. Why be disgusted by something created by God?
I think I've already heard more than I need to know. You've got the tongue of the devil himself. If you tried hard enough, I bet you could justify selling me with a gun. Watch your mouth, boy. There's a shovel here around the mill somewhere. If there's any problem, come and see me. And here's something on the side to make you dig better. Thanks. I'll need it. I can't believe I've come to this. Oh, and watch out for the executioner and his hounds. They're pretty savage. And I don't just mean the dogs. You can just throw them some meat. The dogs, that is. But the executioner? Well, don't vex him. Good luck to you. Have you eaten yet? Yes, it was very good. Did you bake it yourself? I did. I'm glad you enjoyed it. Тъй. Такова. Където е, не? Спомня си по една работа, която това много доста време. А това е именно дневните спринт. Стане малко 4. Мисля, че малко 4 не го използвам за нищо. Трябва в някакъв момент ще правя неща. Това да се кончи после да му пичка на по-надолу. Който може да се вика. Кончо! Кончо, бе! Не, го кончо. Добре, това така. Майко, са накъде? Он си що печага, трябваше да ми учи как да опитваме. Трябваше да намаля някакви полицаи. Може да тук трябва да... Нека да отзаде беше. Ма къде точно не е спомен, имаше едно съндъче и той трябваше да ни заведе някъде. Може би първо трябва да свършим тази работа. Аз ще видим. Get that man ready. Аз викам първо обаче да отиваме до града, да видим дали ще можем да си вземем конче. Трябва да ни мекаш. Как сме с парите ние? Нямаме пари. Пак бе. Аз си познах. Не ще се събра толкова много за тези кинти. Аз съм сигурен, че това пекаря... че това пекаря не е взел парите. Как беше пътя нагоре за това? Юга. Беше. Окей. Прецакахме се малко. Значи не съм бил съвсем объркал пътя. Изглежда, че те са две такива разклонения, еднакви. Днес малко изтървах правилното разклонение. Месо няма, имаме хляб, защото той каза да ми някакво месо на кушлик. Няма такива работи. Поне виталите ще се дигне така яко, като нямаме конче. Много красива игра, много кепи.
получиха пастра, че супер. Джонка! Какво става, брат? Halt! Who are you and where are you going? I'm Henry, son of the Skalitz blacksmith. I'm going to see my liege, Sir Radzig Kabila of Dvoyets. Of course you are, lad, and I'm the Pope. What do you want from his lordship, and what makes you think he'll see you? Много ти пия, маслонка. Аз съм повача на Сър Радзик. Come on, I'm not some peasant. I'm Sir Radzig's blacksmith and I need to speak with him. It's my job to stop you. Now bugger off. Трябва да кажа на Сър Радзик какво се случи с неговия меч. I may not look the part, but I know about honor and duty. And mine is to tell Sir Radzig what happened to the sword he commissioned. All right then, go ahead. It'll be your skin if Sir Radzig isn't pleased. Take care now. Изявам супите, брат. Първо ще я говоря с Радзик, да видим дали той ще ни даде някакви неща, защото нямам спомен. Знам, че ком няма да получим от него. Ще получим доста по-напред. Could that be the smith's son, Hal? On my soul, it is him. What are you doing here, lad? We За thought you were done текстурите for. на дрехите минава известно време. Бях атакуван от бандити в Скалец. Bandits attacked me in Skalitz. And why, for God's sake, did you go back there? Who else but cutthroats and bandits did you expect to find? I needed to bury my parents. Oh, I see. Your father fought like a lion. I'm sorry. He saved my life. And not just yours. He was a good man, and you did right to bury him. I didn't even manage that. I failed to save him or put him to rest. And just what could you have done at Skalitz? If you tried to fight, the both of you will be dead. He gave his life for yours, Hal. So you'd better make good use of it. You're right. And just what are you doing here? I must speak with Sir Radzig. Is he here? He's in the palace with Sir Hanush of Ratai. They're feasting in the Knight's Hall. What do you want with him? My father made him a sword. He asked me to deliver it to Sir Radzig. I don't see any sword. No. Bandits attacked me and stole it. I need to tell his lordship what happened. And then I'm going to find the sword. Of course you are, Hal. Good luck. Thanks. Nice. Добре, този разбраха, че няма. И не мога да му вземем кончево вогонче. Това е друго кончево вогонче, което не можем да вземем. И разбраха, че е в горния замък. Нали тъй? Чакай да търнем поглед. Можем ли някакси... Да, той си бил тук. Мисля, че е в горния замък. Тук, може ли? Ей. Не. И нужника. И правиш. Топ. Топ надолу. Добре. Госпожа готвачката, чай си хапна едно манди. Това не мога да отворим, не ни е работа да го отваряме. Продължаваме напред. 12-25. Викам, като говоря с него да приключва този епизод. Да не стане прекалено дълъг.
вероятно типа, където си час и малко не може да се случи прекалено, не може да се случи прекалено неща. That this land of ours is in the shit. Deep fucking shit. Don't you agree? I might not agree as eloquently as you, Hanush, but I've been driven out of my own castle, so I'm hardly going to disagree. Indeed. But Pirkstein is yours for as long as you need it. There's room enough for your men and you here at Rattay, and I'm sure my ward won't have any objection to me lending you his castle. I'd be honoured. Pirkstein is at your disposal as long as you wish, Your Grace. Just as well you have another castle at the other end of town, eh? At any rate, I'm beholden to you, Sir Hans, and to you, Sir Hanush. I don't like to speak ill of your people, Sir Radzig, but, well, there's no love lost between the townsfolk and the refugees. There's been talk of criminality. Well, they'll have to get used to it until the situation's resolved. But when will it be resolved? And what on God's earth is this war even about? I won't lie, sir. I don't understand it. You aren't alone, Father. I believe Sigismund's original intention was to persuade Wenceslas to accept the imperial crown and to leave the rule of Bohemia to him. Who could blame him? I know Wenceslas is a friend of yours, Radzig, but even you have to admit he brought it upon himself. I can't deny the king neglected affairs of state for other pursuits. There is a need for order in the land, but I don't think the lords who sided with Sigismund realized just what Hungarian order looks like. Hungarian order. What concerns me, sir, is how a good Christian could resort to such brutality. To give him his due, I don't think he expected the lords of this country to stand behind the king. But thanks to him, we're tearing ourselves apart, and now he has to get things under control. But why in God's name does he have to use those barbarians? Money is the root of all evil, young sir. Wars are costly, and this one has dragged on for a year. Sigismund ran out of coin for knights, so he recruited those whore sons that settled in Hungary. The less he pays, the more they make up for it with plunder. That's why he attacked us. He was after our silver. What are you doing? You've no business here. Clear off. Wait, it's Henry. Henry, who disappeared after I clearly ordered him to remain at Taunberg. I'm sorry, sir, but I had to bury my parents. Had to? Do you think you were the only man who lost someone there? But the others listened to their lord. And it wasn't just your own life you nearly threw away. So Robard and his men risked theirs to save you. I'm sorry, but I had to. Oh, there you go. When you have to, Radzig. Your father was a remarkable man. And your mother, she was remarkable too. They deserved a Christian burial. Did you manage that at least? No. I was attacked by thieves. I wouldn't be here now if it wasn't for that girl. Girl? The miller's daughter, Teresa. The miller's daughter saved you from the footpads? Well, there's a tale to tell your children. I owe her my life. She distracted them and then brought me to Rattay. But without Sir Robard, we'd both be dead. Oh, that's what I call a good woman. Hang on to that one, lad. Still, it's a great shame your parents are buried in unconsecrated ground. That means purgatory for them. Be quiet, friar. I didn't invite you here to eat me out of house and home and deliver a sermon while you were doing it. If you're so concerned, Father, maybe you should save the innocent souls of these fine Christians yourself. Go to Skalitz and consecrate their graves. I assure you, if you're killed by bandits, your soul will soar straight to heaven, as long as someone buries you in consecrated ground first. If there's anything left to bury, that plump carcass of yours would be quite a feast for the wolves and the crows. And one skeleton looks much like another, so how would we know which were your ordained bones or those of Sigismund's Tartars? Be that as it may, why have you come here? I must get your sword back. Sword? My sword hangs here at my side. No, the sword my father forged for you. One of those thieves stole it from me. They almost killed him and he already wants to go back. Takes after his father, I suppose. Lad, I've lost a castle, a village, silver mines, and a good half of my subjects. Why would I miss one sword? Because it's the last one my father forged, and I promised him I'd deliver it to you.
I understand. I'd feel the same way. But prudence is the better part of valor, and a dead man keeps no promises. Aye. The woman had to save his fat from the fire, and now he wants revenge. What kind of fool are you, boy? He's no fool. Henry, you have courage, but you need training, arms, a horse. Or do you mean to beat this thief at dice? No, sir. Please, take me into your service and give me the chance to learn these things. The gall of him. Fled from the enemy, disobeyed your orders, duped Sir Divish, lost your sword, put Sir Robard in danger with his actions, and now he wants a promotion. Okay, Bob's right. What you say is certainly true, except for fleeing the enemy. You would have run as well, believe me. Henry's earned some punishment, but how do you punish someone who's already lost everything, Courage and blind obedience are good qualities for a soldier, but a wise man also appreciates loyalty, perseverance, and determination. Besides, that was a fine sword that his father made. If he thinks he can get it back, I won't turn it down. My lord, he's a peasant. You can't make a squire of a peasant. Why not? Someone made a priest of a pig. He isn't a peasant, father, he's a blacksmith. Recent events have left me in need of his skills. So, you'd like to enter my service? Sir, Yes, I would. You won't regret it. Oh, I probably will. I'm doing this for your father, lad. Don't it disappoint me. Oh, fortune has finally smiled on you today, lad. Make the most of it. Now that I think about it, Sir Hanush, the boy needs training and experience, and you need spear carriers. That's true. The bailiff is always complaining about your people making trouble in the camp. Maybe one of their own among the guard might help. It might. In any event, it will prove valuable experience. But let's be clear. You're the one paying him. Captain Bernard, see to his training, and then send him to the bailiff. Yes, sir. And don't spare him. You can rely on it, sir. Don't forget, Henry. Don't disappoint me. I won't, my lord. Ето, що станахме един от хората на този дебеличка, чието име аз няма как да се спомням. Аз и на този други стъпката Радзик и малко трудно да се спомня името. Само нашето помня и само нашето име помня. И това е. И на Кучо, защото се казва Джон. И на Кончо, защото се казва Виктор Кончо. Но е такива елементарни неща. Абе добре, стига съм разтявал около тук и приказал пътики. Мисля, че ние е време да сложим края на този епизод. Ще отидем да преспива един час обаче, за да седнем. Защото тук знам къде е. Може да се свърши тази работа. Айде, легни. Клипенце. После ще трябва да отидем с шестия треки, да можем следващия епизод. Но за сега нямаме пари, така че няма да правим такива неща. В момента продължаваме малко по главните задачки, за да може да се открият да си вземем кон, да си вземем някакви неща, които ще ни трябва като оръжие. И след това вече можем да почнем да мислим по това как да правим пари. Аз реално първи път, когато разцъквах, успях сравнително бързо да получа финансова независимост. Що е финансова независимост? Като идох някъде, ето тук в този район съвпада, горе-долу, някъде тук беше. И бих един кемп пълен с войници, и взех екипировката. По този начин успях да се екипирам. Това беше супер тегло. Предполагам, че ще се опитам да повторя това нещо. И така. Добре. Това ще бъде всичко за този епизод. Надявам се, да ви е харесал. Задавам всичко най-хубаво. Чао и до нови срещи.